Десетки малчугани от област Пазарджик ще станат част от инициативата на ресурсния център за приобщаващо образование в Пазарджик, наречена Цапаница, която се провежда в дните преди Коледа. Готови ли сте да започваме, деца? Да! Да започваме! Сензорните игри с името Цапаница ресурсният център организира от 2015 година. През тези години приобщаващата практика е показала, че има голям ефект върху децата. Основният принцип, който залагаме при подготовката на тази дейност, е свобода на действията възможност за участие на всяко едно дете. Всички деца взимат участие, без значение какви са възможностите на едното или на другото дете. Имат свобода на избор, те сами избират материалите, с които ще работят, сами избират техниките, които ще прилагат при изработването на едно или друго изделие, сами избират с кого да работят, имат възможност да работят самостоятелно, по двойки, по групи и имат възможността постоянно да разчитат на споделено внимание от тези усмихнати, лъчезарни джуджета. Това са нашите психолози и логопеди от регионалния център. Точно такива дейности, които са свързани с подбиране на различни стимули сензорни, с подбирането на различни сензорни игри, това изключително помага за тяхното развитие. Ние виждаме колко са щастливи, когато те играят заедно със своите връстници и виждаме колко голям ефект има по отношение на тяхното включване, по отношение на тяхното общуване с децата, по отношение на тяхното цялостно емоционално поведение и преживяване. Сред първите участници в сензорните игри бяха малчуганите от детска градина Радост в Пазарджик. Тя е сред детските заведения, които са интегрирали най-много деца със специални образователни потребности. До преди две години нямахме деца със специални образователни потребности, но последните две години децата значително се увеличиха. Вече имаме 12 дечица, които имат нужда от приобщаващо образование. И търсим всякакви начини тези деца да бъдат приобщени в общата група при всички дечица и се отделя специално внимание на тези деца. Специалистите от ресурсния център ще организират коледни цапаници в детските градини във Варвара, Ракитово и Козарско.